Партия Възраждане събира сериозен вот от златишките избиратели на изборите за български парламент. Партията остава втора след ГЕРБ СДС с 19,52% подкрепа. Коалиция ГЕРБ СДС печели вота в община Златица с 26,3%. Следват от коалицията Продължаваме промяната Демократична България с 7,94% и Има такъв народ с 7,4%. Българската социалистическа партия остава назад в класирането с 6,57%. След нея се нарежда Движението за права и свободи с 4,52% и изненадата партия Величие с резултат 2,94%. В община Златица гласа си дадоха 1460 човека.